Здравейте, приятели! Аз съм Ицо Трошев и вие слушате епизод номер 2 на нашото фитнес подкаст шоу Gym on Books. Gym on Books съществува и достига до вас благодарение на фитнес център Fit City Gym, град Бургас. Fit City Gym е мястото, където се роди нашия подкаст вече е мястото, където се намира нашето подкаст студио и мястото, където ние записваме и създаваме нашите епизоди именно за това в началото на всеки епизод искам да изкажа моята благодарност за всички хора, които през годините са се докосвали до нашата работа и по този начин са давали своята подкрепа за нас. И именно за това, именно заради тая подкрепа, ние имаме тая възможност да създаваме нашето изкуство. Ще кажа, че защо изкуство? Изкуството не е ли за артисти? Да, той е за артисти и ние се чувстваме точно такива, защото нашето изкуство в случая е да помагаме на хората да бъдат по-силни, по-здрави и по-успели в живота и в своите семейства. Именно за това благодарим ви за тази възможност, приятели, и знаете, че без вас никога нямаше да стигнем до тук. Днес в нашето студио гостува един истински ангел и нейното име е Стефани Кирякова. Тя е от Бургас и е само на 17 години. Стефани от 2 години е национален състезател по художествена гимнастика. Тя е най-малкият участник в ансамбъла ни, който това лято постигна един страхотен успех, като завоюва Европейска и световна титла. Знаете, стоното беше в София и се получи наистина много силен турнир, на който участваха най-силните състезателки по художествена гимнастика в света. Според много специалисти, това е било едно от най-силните състезания, които някога са се провеждали в историята на, на, на това първенство. Вера Маринова, която коментираше а, световното, нарече Стефани синьото око, един много красив а, прякор, който по всяка ще и остане завинаги. Синьото око е при нас и ще ни разкаже много интересни подробности за това как се подготвя, как се храни и други пекантни нищица от елита на световната художествена гимнастика. Стефани, добре дошла в нашето студио и изключително съм ти благодарен, че прие моята покана да гостуваш в нашето фитнес подкаст шоу Gym on Books. Благодаря, че от сърце. Здравей и аз съм много щастлива днес да бъда тук. Колко бързо се случват нещата и как буквално за за страшно кратко време настъпиха огромни промени при тебе. Да. И все положителни, все така страхотни емоции. Искаме се да разкажеш обаче какво ти сиди зад този огромен труд, който ти, ти си положила през годините, защото знаем, че тези световни европейски титли не са просто е така нещо, което се постига за ден-два. Така че, та моля, разкажи ми от колко време тренираш, кога започна, в кой клуб, разкажи как започна твоята спортна кариера. Ами започнах да тренирам на 6-годишна възраст в спортен клуб Черноморец Бургас. Тук съм родена в Бургас, тук започнах да тренирам. И през лятото на 2016 година имаше тестове за национален отбор жени за ансамбъл. И аз се явих на тези тестове и така с първи резултат успях да вляза. Бях много щастлива, нали? Наложи ми се да се преместя в София, да живея и да тренирам там. Но за жалост през първите почти две години аз бях резерва. Така, не ме вкарваха да играя, не са ми давали шанс да опитам какво е на големия терен. Може би се притесняваха нали, защото нямам опит на голяма сцена. И така, треньорите все още не, не, ми имаха, кой знае колко голямо доверие. Но така се случи, че влязох в основния състав и то още не мога да повярвам. Още ми е много така, много бързо се случи всичко. Наистина много бързо се случиха нещата. Аз спомням преди една-две години, ти си идвала при нас, дори се тренирала. И как, нали, да, националният отбор, всичко окей, okay, обаче някак си беше не тъжна, просто те измъчваше <сък> това нещо, искаше да влезеш в отбора. В същото време обаче нека да кажем, че наистина а, беше още малка, може би неопетна, но ти, може би, може би беше готова за себе си, сама себе си, нали вътре, а, вярвала си в успеха. Но а, имаше така един период, който ще стане, ли, няма ли да стане, дните минават, месеците минават, отборът отива на големи състезания, нали, те са работи, а, Не са така много приятни, но така или иначе ти успя, Ти успя. А, кое е било, кое ти е дало най-много сили в... в а, точно в този период, в прехода от резерва, момента, в който влезе в националния отбор. Ами, да, наистина, както ти казваш, имаше такъв период, в който. М и аз не бих го нарекла точно, че се бях отчаяла, но някак си бях минала точно на режим изчакване и просто исках да минат тези 4 години, които са нали, един олимпийски цикъл. И вече съвсем се бях настроила, че през тях аз ще бъда резерва, защото нямаше никакви изгледи аз да вляза в основния състав. И просто исках да минат, да изчакам като резерва и вече да идва времето, в което да играя в основния състав но нали, никога не съм искала да се откажа. Нали, то всяка резерва има да се задава тези въпроси. Има ли смисъл да седя отстрани? Е, има ли смисъл изобщо да бъда тук? Ще, ще потребвам ли някой ден на отбора? Ще мога ли да вляза, да заместя достойно? Но... През цялото това време родителите ми бяха до мен и винаги са ме насърчавали. А, така, да, продължавам да се трудя, защото никой труд не е напразен. Аз наистина, много съвестно съм се готвила отстрани направата, нали, паралелно с основния състав. Но знаех всяко едно от местата на петте основни момичета, което е нали, много трудно да знаеш пет места. И винаги съм. Така вътрешно си знаех, че ако се случи нещо, не дай си Боже, аз трябва да бъда готова да помогна на отбора. Аз се спомням много добре тези моменти, баща ти е идвал много пъти при мен, ти естествено си бива в София, а, дори той така споделя с мене неща, а, но и той дълбоко вътре в себе си, така някакси а, на нали, отбора, да, всичко такова, обаче нали, точно тази нали, позицията на резерва, и на него така леко му тежеше, но и той е така говорил, нали, с надежда, и аз също съм му споделял. Нека да, да продължавам, Момента ще дойде. Дори, между другото, скоро се отворих в Фейсбука и там имаме една кратка кореспонденция. И последното нещо, което съм ти писал преди две години е, тренирай и бъди готова за шанса. Бъди готова за шанса, защото той всеки един момент може да излезе и, и, и ти наистина си бива готова за шанса. И а, това, е, това е страхотно. И все пак, и все пак, не трябва да бъдем негативно настроени към този целият процес. Не трябва да съжаляваме за нито една секунда, защото ти си на 17 години. Ти фактически си била готова да изчакаш цял, цял цикъл. Да кажем само, че по принцип отборете с мен след след нали да могат да имат 4 години да, за да. подготовка и. А, Живот и здраве, всичко да е наред, нали? Ти дори имаш шанса да фаниш два, два олимпийски цикъла, ако всичко е наред. Ако да. всичко е наред. И а, така, че наистина трябва да. Нали, да, чакахме дълго време, но нека да сме благодарни за всичко това, което се случва и всеки ден, и нямаме контузии, и при мен е едно огромно състезание, един огромен опит. Така, че да а, наистина да бъдем а, благодарни. Да, също не гледам по по негативен начин на това време в което бях резерва защото през него съм се научила така на смирение, на търпение и смятам че може би съм се предпазила от травми, защото момичетата през този период а, получиха доста травми от натоварването, а на мен, може би позицията на резерва ми е осигурила така съхранение на тялото, защото в нашия спорт е много, много е тежко, като получиш една травма. Може да изкара изцяло от спорта, не само от а, основния състав, но изцяло от спорта. И за жалост така се случи с едно от момичетата, с а, Теодоля, Теодора Александрова. Uh, тя получи сериозна травма на крака, на стъпалото, наложи се операция, просто тя трябваше да прекрати. И така, в този момент uh, аз бях най-подготвената резерва, и това беше моят шанс да вляза и да покажа какво съм правила от страни на правичката тези две години. Да, и uh, наистина, наистина нещата uh, се случват. Колко е интересно, обаче, този целият процес, как? Uh, наистина, когато човек е, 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 подготвен, има, има сили, има начини, това може би трябва да е един, а, така един урок за всички хора, които се оплакват. Между другото, вчера имах един такъв негативен разговор. Мари хора а, марморят, оплакват се, как това не става, как он това не става, как а, не знам си какво било тук, не знам си какво било там, някъде. Uh, и в същото време срещам с тебе в момента и въобще нали, връщам всичко uh, на, на Заре и uh, съм 100% убеден. И знам и от себе си как uh, нещата се случват. Те просто случват. Когато човек, когато човек е готов, когато човек е вярва в себе си, uh, дава всичко от себе си, положил е труд, а не просто само да седи отстрани и да мърмори кое, как не става и къде. Ерик какво си става и е, какво не става. И просто има, идва момента, в който всичко това нещо си идва на място, резултатите идват. По път отнема малко повече време, по път малко по-бързо стават нещата. Но има, има енергия, има сила, която просто а... Се знае работата, така ако можем да, да кажем. Абсолютно. Смятам, че когато работиш съвестно и се подготвяш, нещата се случват. Но на мен също ми е направило впечатление, че а, мои връстници нали, се оплакват, че това не се случва, това не се случва. А също време те просто седят и чакат да им падне едва ли не отгоре шанса. А пък. Просто трябва сам да си го направиш, трябва сам да полагаш усилия и единствено и само тогава се получават нещата. Естествено, с малко помощ от Господ, Той нали, движи нещата и аз мятам, че нищо случайно не се случва. Аз мисля по същия начин. Ти си християнка, ти идваш от вашето семейство, е религиозно. Да. си в нали, такава, такава, среда. такава семейна среда което е, мисля, че страхотно в днешно време, защото наблюдаваме какви ли не а, просто отклонения, бих казал отклонения, свързани с... А, нека да говорим, ако искаш, за, за, за спорта, свързани с лошата храна, свързани с а, а, социални медии, телефони, буквално за мен това са новите наркотици в момента на на днешно време и хората, младите хора си пилият страшно много времето в тези всички безмислени активности. И това всичко идва от семейството. Семейството е мястото, където родителите са те, които дават а, пример. Те са рол, рол модели и, и, и ако вкъщи на никой не му показат тебе и си на просто е така на произволна съдбата, ти си е една страхотна плячка за Големите акули, които дебнат в социалните мрежи и чакат да те захапят и да ти издат времето. Да, подкрепата на родителите е много важна и като цяло възпитанието. Първите седем години пред децата играят много-много важна роля в по-нататъчното развитие на човека като цяло и на характера му и на начина по който гледа на света, дали се оплаква, дали чака всичко да му се случи. Но да, без родители, без семейство, нещата се случват много-много трудно. Да ми пораскаеш малко за тренировките, които правите в момента, вече нали, на едно следващо ниво, предполагам, че доста повече работа има. Колко време тренирате на ден? В смисъл, дворазови тренировки ли правите, един път ли на ден? Разкажи малко така по... Ами, тренираме дворазово, да. Много са тежки нашите тренировки. За жалост в нашия спорт се тренира по много часове. Тренираме по 8 часа на ден. А, просто така ни се налага, защото целият процес на загряване, на трениране е много дълъг. И не може просто да влезеш, както примерно е в плуването. Не можеш да влезеш в басейна, да си сплуваш дължините и да си ходиш. При нас... Започваме рано сутринта в 8.30 с един час балет, който е много важен за цялостната постановка на цялото на гимнастичката, нали? за нежните ръце, за така начина по който се държиш на терена. Един час балет играем в началото. След което от 9.30 до 12.30 е същинската ни тренировка в която играем съчетания, правим а, успешни опити на отделните елементи, след което имаме 2 часа почивка и след обяд започваме втората тренировка. Тя е от 2,5 или 3, а, с 30 минути ОФП, общо физическа подготовка, с а, тежести на краката по половин килограм, нали не е много, но все пак. А, правим комплекс от упражнения, коремни, гръбни, батмани на краката, нали, някои по-специфични неща за художествената гимнастика. И така за 30 минути се загряваме, след което започваме всичко от начало и го правим още веднъж, това, което сме правили сутринта, докато се приключим плана, който ни е поставен за деня. Не чух обаче кога се храните. <рък> Храним се на обяд. В почивката ни е обяда, след тренировката имаме вечеря и разбира се, който закусва е преди тренировка. Значи около три яденета, три хранения правите на ден, като основното е на обяд в почивката, да. след което има малко време нали, Предполагам, че е дети като връбчета. <сък> ами лично за мен най-голямото ми хранене е вечерта, защото ако се наям здравата на обяд, има два варианта. Или да ми се доспи и на втора тренировка да, да бъда заспала, или като започнем втора тренировка на комплекса да ми е много тежко на стомаха, да не ми е слегнало още храната и затова... Не обичам, нали, много да закусвам, за да ми е леко на обяд също нещо по-малко и така най-голямото ми основно хранене е на вечеря. Да, а, абсолютно логично е, като се има предвид активностите, които имаш през деня, мисля, че много добре се ориентира в а, този режим. Ти преди една година, още като беше резерва, малко така та да притесняваха килограмите, ти излезеше много добре, но вече на ниво световно... Може би наистина те да притесняваха един-два килограма, които ти идваха малко в повечко, не беше необходимо тогава сериозно да подхождаш нали, към тях, но сега това, което виждам, още като те видях веднага ти казах свалила се някакво да. килограма и се се справила това, имаш и като чули малко затруднение, а, как, а, как успява да се справиш, просто повече труд, а, повече ангажименти, повече стрес или... Uh, нещо по-специално направи. Ами, когато бях резерва, когато си резерва, като цяло разхода на енергия е много по-малък, а ние сме свикнали, когато тренираме, нали, а... не е както преди, храним се доста, нали, нормално се храним, със здрава храна, за да имаме енергия, и... но като резерва, нали, не изразходвах толкова много калории и бях качила няколко килограма, които ми беше трудно да сваля, но... Не съм правила нищо по-специално, просто когато влязох в основен състав, разхода ми на енергия беше по-голям. Продължавах да се съхраня нормално, без да се ограничавам кой знае колко. И най-вероятно стреса, нали? Също допринесе малко за отслабване, защото това е голям шок. Не знам хората дали могат да си представят как uh, влизаш в един отбор на пожари, след един месец трябва да играеш на европейско първенство и да се представи отбора наистина на ниво, но да, в момента нямам никакъв проблем с килограмите и с поддържането им. Да, и така вече да поговорим малко за големия ден. Между другото първо ти беше Европейското първенство, когато ти ми каза, че нали по-бързо си влязва. На европейското първенство, как а, това беше това, твоето първо голямо състезание, нали? Да, точно така. И как а, на какво, на какъв, а, точно, на каква дисциплина точно спечелихте? Спечелихме ам, бронзов медал в многобоя и в отборното класиране и европейска титла и златен медал на три топки и две въжета. Това ти беше и световната титла сега, нали? Три топки, две въжета. Не, не, сега световната титла беше на пет обрача. На пет обрача, да. Ли? А пак след да. това на, на, на другото не можахте, нали? Да, на, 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 на топки, това... въжета не можахме да вземем, да, а, за жалост. Да. Добре, ми, да, наистина един месец европейско първенство, вау. Но, идва момента, в който вече отиваме на Световно. На, све... <laughs> на световното, в София, много голям шанс. А, пак може би късмет, то късмет е не, но нали, този късмет, който говорихме нали, преди малко, да. който идва след а, доста така, човек, когато се потруди. А, огромен шанс, огромен шанс, световна, е то, не световна купа, а световно първенство. Да, шампионата на планета. Шампионата, защото преди има световни купи, нали? има и световни купи да. постоянно през годината, но те нямат нищо общо с... Да. А, те са просто една проверка, докато вече светов, световното първенство, със световно първенство, шанс, голям шанс в Бургас, страхотно организирано. Според... В София. В София. А, Бургас ли казах? Е, да. е, много ме се искам в Бургас. Един ден надяваме се и в Бургас да има. Да, и, а, огромен шанс, че е в България. Много добра организация, според а, всички специалисти. Едно от най-, може би най-добре организираното световно първенство. И нашия отбор, разбира се, така доста солиден, а, солиден участник. Искам да ми разкажеш малко каква е тръпката човек. Излизаш на първото състезание а, сред родна публика. А, какво е усещането? Какво е усещането да си, да в България на столно първенство? Ами аз имах, всички имахме очаквания нали, да има много хора в залата, но те бяха страшно много нямаше празен стол, нямаше от всякъде, а, имаше български знамена, хора, които викаха, които ръкопляскаха, беше уникално просто усещането, когато излизаш на терена. И как да не се раздадеш, когато имаш такава публика и е, да не дадеш всичко от себе си и направя... Да, абсолютно. Това ни беше много голяма подкрепа, така, но и също време много голяма отговорност, защото като видиш толкова много хора и така, такава емоция, когато ти се питаш някакси вътрешно, ти се иска нали, да се отпуснеш, да се зарадваш на хората, а в същото време трябва да се концентрираш изцяло в себе си и в а, нали, много сложните елементи, които имаме в съчетанието и само в съчетанието, което е две минути и половина. Абсолютно пълна концентрация и не трябва да виждаш и да чуваш нищо. Е, това е а, изключителното напрежение и, и, и имаш един шанс Имаш един шанс, две минути и половина. Една секундичка само стотно стотна от невнимание. Да, и правиш грешка. грешка, да. И малка грешка на това ниво. Русия, Испания, Япония, Украина, Казахстан. И, и край. Ти, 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 ти стрелна толкова много време, в един момент една малка грешка, да. нали се на концентрация и просто всичко ти я подават. Имаш просто само един шанс. Да. Нали, трябва наистина да си а, изключително концентриран и да направиш... А понякога не всичко зависи от тебе. Вие сте пет човека. Да, ние сме ансамбъл, да. Вие сте ансамбъл. Значи всеки един от... Това е просто една машина, която трябва абсолютно перфектно да работи през цялото време и виждаш, стават грешки, нали? Да. Но имаш... имаш... Е, това е, това е шанса. Тренираш само за... А, нали, за един шанс. А, отборите бяха много млади. Много млади. Всички отбори бяха доста млади. Явно повечето федерации са сменили отборите, за да се готвят за Олимпиадата, която идва. Да, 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 да. Как... А, а, какво е отношението с другите, а, с другите отбори? Испанците, мисля, че бяха много мари, япончета да също. А, не знам с руснаците как е там, а, дали имаше по-възрастен създател, но като цяло всичките отбори бяха така доста подновени. Говорите ли си? Имаш ли приятелки от други отбори? Ами, при рускините наистина има... Uh, две състезателки, мисля, че... Които са от предишния отбор, от предишния олимпийски цикъл, те са олимпийски шампионки, но... Явно това не ги е спряло да продължат да тренират и все още се състезават, нали, на по-такава... голяма възраст. <към> ние като ансамбъл сме много близки с италианките, с италиански ансамбъл. Те са много добри момичета, един нали, много силен отбор, един от главните ни конкуренти. наистина много приятни момичета. На Килима сме конкуренти, но извън него не ни пречи да сме приятели. И наистина това е състезание, просто трябва да ние сме разбрали, че който играе без грешка, той взима медалите, който му се е получил по-добре, той бива така възнаграждаван. Контактуваме си на английски. Когато се виждаме по състезания, винаги се поздравяваме. Винаги след състезания има така наречен банкет или празненство, където ни събират там. Прекарваме време заедно, приказваме си, обсъждаме си как вървят тренировките и такива неща. Приятно си контактуваме с тях. Окей. Okay. Сега няколко неща. Първо, а, рускинята, треньорката, главата беше направо желязна. Тя направи някакъв <laughs> така, полет. И а, нали, на, на пете обръча пълен провал. Нали, пълен провал. Да. И тя абсолютно не мигна, не мръдна тази жена за секунда. Разбираш, просто някакъв абсолютно направо като Сталина. Да, <laughs> да, да, да. И целият отбор е някакъв. Нали? Не, четвърто място. А ти за, за злато, абсолютно, нали, свето, нали смисъл, а, нали, лидери, нали, руснаците, винаги са борят за злато. Винаги, нали, и в момент, четвърто място, не, нищо. И а, въпросът ми е, така ли е от заре? Така ли от заре? Така, смисъл, това тренирали са, това хладнокръви, предполагам, че има някаква тренировка за, за да приемаш така, така загубите. Ами, това специално тяхното за мен е а, нали, маска, която слагат за пред хората, защото ги снимат телевизия от цял свят. Има цяла зала, която ги гледа и те м не знам и аз какво бих показала в такъв момент. Леко разочарование, може би, но това, което се случва отзад, е съвсем-съвсем различно. А, на тях винаги много им се карат, когато допуснат грешки, защото така ги възпитават, че винаги. Трябва да се борят за златния медал, и че всичко, освен златния медал, е провал, едва ли не. А пък четвърто място, съвсем без медал, най-вероятно, доста се им са покарали. След това даже не ги видяхме на банкета, което ме навява на мисълта, че е било доста тежко положението при тях. Да, но виж как просто специално големият треньор, как тя е го тренирала, тренирала това нещо и просто направо. Аз направо се очудих. Четвърто място, заради че ама, направиха грешка и стървах един-два пъти, там всичко отиде по нали? И в един момент само направо някакъв. Да. И нищо викам. Статуя. Това... да, направо статуя бяха абсолютно хладнокръвни. Така. А, друг въпрос, пак свързан а, с а, така, леко с тези технически а, параметри. Какво се случва, когато някой от вас изтърве уреда, каква е, каква е атмосферата и какво ставаш? Дай ме най аналогия е с футбола напоследък, което а, аз наблюдавам. Примерно футболиста излиза сам срещу вратата, рита топката, не може да вкара гол, обаче абсолютно никой не му се сърди. Играта продължава абсолютно нищо, защото примерно това е шанс. Един гол прави примерно мача, купа, шампионски титли и така нататък. Но имам чувство, че това нещо е тренировано, че хората са го правили. Просто той взема шанса, независимо от всичко и просто знае, че трябва да го направи. Ако стане фал, стане фал. един шанс, една секунда, нали, просто тръгваш и го правиш. Не винаги се получава, грешки се допускат. Но, как се справите вие с това нещо? Как се справите, когато стане грешка, която е фатална и от която зависи цялото състезание? Ами, първо, никога не се сърдим една на друга, когато някой е допуснал грешка, защото на абсолютно всеки може да се случи, на никой не му е приятно, никой не го прави нарочно. И когато някой е допуснал грешка, значи целият ансамбъл е допуснал грешка, това не е индивидуална грешка. А, напротив, даже в такива моменти смятам, че определения човек има нужда от подкрепа, не от караници, от ядосване, от такива неща. Ние много се подкрепяме извън терена. Какво да направим? Станала е грешката. Продължаваме нататък. И това се тренира на тренировки, най-вече. Когато се допусне грешка, там максимално бързо трябва да се продължи нататък, без да има така множество грешки след това, защото виждаме, че има и някои отбори, при които. Една грешка е фатална и след това до края на съчетанието те не могат да се оправят. Продължават да правят грешка след грешка. При ансамблите е много трудно. Това защото ние нямаме право да си говорим и да си кажем сега от тук ще продължим. Просто трябва по някакъв друг начин да се разберем и да продължим нататък. Справихте се много добре и това, което наистина коментаторите по телевизора казаха, че наистина изключително трудно е. След като направиш грешка да се, върнеш, да се върнеш бързо в съчетанието, което до голяма степен е а, решаващо в а, завърз, в, завършването, в успешното завършване на съчетанието и дори а, е фактор, защото ако ти успееш бързо да се върнеш, пак можеш да спечелиш, пак можеш да вземеш голяма оценка, докато ако не можеш да влезеш вече в ритъм край. Да, една грешка не винаги е толкова фатална, защото се е случвало всички отбори да направят грешки и в крайна сметка печели този, който е сбъркал най-малко. Да. А нещо друго, което много а, така интересно се случи, това би, би казал рядко се случва. Uh, началото на, uh, на предното ви uh, съчетание, т.е. това първият ден на стезанието ли беше? Първият да, ден на самбо да, Да, да. първият ден. Да. Тогава направихте един фау старт, ако мога да използвам термин от леката атлетика, да. който се получава, много рядко го виждаме в, на големи състезания. Какво точно се случи? Много интересен момент. Uh, понеже нашите треньори ни бяха предупредили, че когато излезем в залата ще е ужасно шумно, и трябва да сме много концентрирани, за да, за да си чуем сигнала. Преди всяко съчетание има сигнал, който обозначава началото на музиката. И ние някакси толкова се бяхме напрегнали да чуем този сигнал, че действително сме чули нещо друго от публиката. Нещо, което много наподобява на този сигнал. И точно така, както ти казваш, стана фалстарт. И тръгнахме без действително да имаме музика. Да, неприятен момент, но ето това са пак а, уроци, направили сте си а, много сериозно а, оценка, предполагам, следващия път няма да, да, да го допуснете, но рядко ли е това смисъл? Забелязва ли са тая грешка, че с нас никой не съм е виждал през годините? Да, доста, доста рядко среща, най-често се случва, когато се чуе нещо подобно на сигнал, но Да. да. Много, много рядко се срещат такива грешки. Особено. някой път в а, леката атлетика, където има нали, спринтове, тръгване от тия, а, нали, а, как се казва металните работи, дето слад краката на... тях. <laughs> Ясно, знам. А, да, да. И, нали, готовност да гръмне пистолета и, нали, доста състезатели държат, нали, тръгват като да. фаустърът, нещо подобно се получава. Да. Интересно, защото не е характерно за вашия спорт... И а, така беше интересно да, да, да се наблюдава. И така, като споменахме за музиката на началото на стезанието, искам да кажа, че страшно много ми хареса а, песента и въобще цялата музикална композиция на Петия обрача. Каква е, е тази музика? Кой е автора? Как е направена? Уникална беше. А, автора е Томас Бергендорф, ако не се лъжа. А, музиката е Безродна невеста, се казва, и е наистина много-много силна. Такава звучи като филмова музика, но с български елементи, народни вътре, наистина е уникална. И смятам, че в комбинация с гимнастиката, която ние играем, наистина се получава нещо много красиво. На мен също това съчетание ми е любимо и за муз... заради музиката, и заради всичко, заради триката, заради самия уред, обръч. Наистина уникално съчетание. Искам още нещо да добавя за музиката. И за историята на съчетанието. С самото съчетание ние ам, така преиграваме и пресъздаваме легендата за Носка Лякра. Не знам а, колко хора я знаят от вас. А, набързо казано, това легенда, за, в легендата се разказва за жените, които са били под турско робство и за да се спасят, а, за да не бъдат а, хванати, взети, изнасилени и какви ли не още ужасни неща отиват на този нос и така това са едно голямо множество жени, които сплитат косите си в ам, плитки, така че никой е да не може да се откаже и просто се хвърлят от този нос и някакси ние така много-многострадално пресъздаваме точно тази легенда. Някакси ние сме пет момичета, които заедно се хвърляме да правим нещо уникално и точно за това... Не знам дали се забелязва по клипчета или на снимки. Имаме специални плитки, които са вплетени в нашите кокове, за да бъде още по-автентично. Страхотна история. Наистина, аз лично не съм го забелязал, но ето сега повод хората, като чуят, ще гледат отново съчетанието, което наистина беше уникално и уникална музика и хореография и всичко. И вече така по внимателно, след като знаете историята, ще обърнат внимание на тези детайли. Да, призовавам ги да прочитат пълната легенда в интернет, някъде ще я намерят и смятам, че след това, като изгледат съчетанието ни, ще добие съвсем, съвсем нов вид. Страхотно. Благодаря ти за тези подробности. Мислиш ли вече за новото съчетание? Имате ли план, идея, работите ли вече? В смисъл, още не сте почнали сериозно, но предполагам, че вече така са на чертане, следващите, следващите съчетания... Ами да, следващите съчетания вече сменяме уреди заради новия сезон. А, едното съчетание ще бъде с 5 топки, а другото с 2 чефта бухалки и 3 обрача. Така че освен седмите съчетания сменяме и уредите. А, нямаме все още категорично избрани музики но имаме така горе-долу някаква насока, в която вървим. Естествено всичко остава тайна до последния момент, до първото контролно, което представяме новите композиции януари месец. Кажи ми какво стана веднага след състезанието. Прибирате се с световни шампиони, залата Реве, додаха ли при вас така известни личности да ва поздравяват? А, в залата имаше много такива. Как а, разкажи малко за този момент? Ами, аз си спомням, че когато излизахме от Килима, видях госпожа Иляна Раева на съдийската маса, която ни ръкопляскаше. И до нея беше президента Румен Радев. и смятам, че ако имаше възможност, щеше да ни поздрави, но явно бързаше. И го видях само там на съдийската маса, че беше там и ни подкрепеше. Веднага след състезанието отзад дойде Красен Кралев, Поздрави ни, направихме си снимки и общо, зато идваха всякакви и бивши световни шампионки да ни поздравяват отзад, беше наистина много, много хубава емоция. Ти си вече в Бургас предстояте доста срещи, ти вече направи няколко от тях. Беше в родния ти клуб Черноморец в залата, срещна се с младите състезателки, децата. Това е много важно според мене, защото никога не трябва да забравяш откъде си тръгнала, къде си била и винаги да даваш според мене кредит на тези първи твои треньори, на тая Нали, народният ти град, на града, къде си започнала, на залата, защото това са много важни, важни неща да се връщаш и да даваш кредит на самото начало на тези хора, които са поставили началото ти. И ти го направи много успешно. Как, как ти се видя с залата и децата и има ли нови а, таланти, които идват след теб? Ами да, за мен беше наистина много голяма радост да се върна в моя роден клуб при първите ми треньори, при първата ми треньорка Мария Калангерова и така да дам пример на децата, да ги мотивирам да тренират, да им покажа, че винаги е важно да се вършаш там, откъдето си тръгнал. И аз наистина смятам, че е така. Смятам, че колкото и малко, дори да си сменя от треньори, от всеки си взимал по нещо малко и което те е изградил като спортист. И няма нищо излишно и смятам, че всеки се е опитвал да помогне. Та така, върнах се аз тук в Бургас. Посрещнаха ме много хубаво от нашия клуб. Имах подаръци, цветя, признания. Утре ще имаме посещение при кмета на Бургас. Ще видим и там какво ще става. Но така с нетърпение очаквам. Да, все интересни работи. Ти ги заслужаваш. Ти ги заслужаваш. Не сега към края на нашия разговор. Искам да ти пожелая да си много здрава се страшно много състезания, все още. А, кога, между другото, до края на годината, имате ли нещо а, голямо състезание до края на годината? А, не, имаме само една гала в Испания, на която пак ще играем същите съчетания, защото няма да са готови новите все още. Тя е ноември месец, ако не се лъжа. А... Гала означава, че няма съди, няма класиране, всичко е само за публиката. Но там отново ще играем старите съчетания. Иначе, като състезания приключихме за тази година, всичко вече предстои в новия сезон. Да, но тренировките продължават, предполагам. Вие си имате ангажименти и тренировките продължават а, с пълна сила. Да, разбира се. Още след а, десетина дни отново подновяваме тренировките и всичко започва с. Пълна сила. А знаеш ли кога ще бъде следващото голямо състезание през другата година? През другата година най-вероятно Гран При Москва е редовното ежегодно състезание, което винаги е първо за нас. Там за първ път винаги показваме композициите си. То е някъде около 15 февруари. 15 февруари, да. Еми, няма много време. Няма много време. Трябва да подготвите новите, състеза... новите съчетания. И да сте готови за галата там. Не галата ми е свето. Пак... За гранпри. Гран да. Ти хора ли са някакво на такова стезание? За първи път ще бъде. Да, за първ път ще ми бъде. При нас тези гранприта не са от много висок ранг, да. както в някои други спортове. Но най-големите ни състезания за другата година са. Ще имаме европейски игри и разбира се, най-голямото ще бъде отново Световното първенство в Баку. Азербайджан. Европейските игри, кога ще са? Знаеш ли имате ли дата? Не. Имаме дата, но аз не съм сигурна точно кога ще бъде. Ими нови предизвикателства, Баку, Русия. Така, много интересни, много интересни дестинации. Да, да, да. Дано всичко да се развие добре. Стеф, страшно много ти благодаря за времето, което отдели за нашия подкаст. Пожелавам ти много здраве, да нямаш контузии. Всичко във къщи да е наред. А, въобще отношенията с хората, приятели, тренировки, храна, това, което искам да ти кажа, а, а, спи достатъчно. Това, което младите хора в момента не правят, особено за тебе съня, е много да, важно абсолютно. нещо. А, обръщай много внимание на добрата храна на съня. Бъди здрава, бъди силна и. А, страшно много успехи на Типиха и в живота ти пожелавам и още един път от сърце благодаря ти за времето, което отдели за този подкаст. И аз много-много благодаря, за мен беше удоволствие. И в самия край на епизода искаме да подарим една възможност на всички слушатели на Gym On Books, които никога не са посещавали фитнес-център Fit City Gym град Бургас, и тази възможност е 7 безплатни дни тренировка в нашата зала. Всеки един от слушателите на Gym On Books, който не е идвал никога при нас, може да го направи когато пожелае, няма значение в кой град живее, в коя държава, в кой квартал на Бургас. Единствено, което трябва да направите е да дойдете в залата, да кажете кой подкаст слушате и евентуално някои от епизодите, които ви е направил силно впечатление. А, моментът е прекрасен. А, заповядайте, ще се запознаем, ще тренираме заедно, може да споделим някой прекрасна книга, която сме прочели и да се забавляваме в крайна сметка. Благодаря ви, приятели, ще ви очакваме и големи благодарности за това, че слушате нашия подкаст Gym On Books и че тренирате в фитнес център Fit City Gym, град Бургас. Благодарим ви!